Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим най-новия продукт в SUV гамата на Volkswagen. Намираме се пред Porsche София Исток, откъдето започва нашия тест-драйв. T-Cross е най-новият продукт в гамата на Volkswagen, който допълва предложенията при моделите тип SUV. Това е най-малкият SUV, който ще се предлага само с предно предаване и който е изграден на известната платформа MQB. Тази платформа с напречното разположение на двигателите позволява изграждането на изключително добре организирани автомобили с много добро пътно поведение. Иначе като дизайн той следва линията, която има при по-големите модели. Много близък е силуета, изражението на автомобила, излъчването на един типичен офроудър. Въпреки че наистина задвижването е само на предните колела, автомобил съвсем не е лишен от възможности да излезе извън пътя, защото клиренс е доста сериозен, доста 185 мм разстояние до терена на шасито на колата. T-Cross е с 14 см по-висок от поло, но вътре усещането е за много по-голямо пространство. В същото време външният дизайн с тези характерни оффроуд елементи, с тези характерни SUV елементи, наистина променя цялото усещане за колата, която се предлага и в едни много оригинални цветове. Освен нашия, един оранжев, много ексцентричен цвят също привлича изключително много клиентите на автомобила. Казвам клиентите и трябва да споменем факта, че модела се предлага с цени от малко над 35 000 лева и нивата на оборудване са общо 3 на брой, но за тях малко по-късно. Нашия тестови автомобил е с бензиновия двигател, 1 литър, 3 цилиндъра, 115 конски сили, които са комбинирани при това с 7 степенната скоростна кутия с двоен съединител DSG. Автомобил се предлага в тази бензинова версия и с 6 степена механична скоростна кутия. А дизеловия вариант, който е с 95 конски сили, се предлага с 5 степенна механична скоростна кутия и също с DSG. Двигателят е от последно поколение. Характеристиките му са наистина изключителни, защото усещането за динамичност е на лице. В същото време, при малко по-внимателно каране, разхода на гориво би могъл да се сведе дори под 5 литра, около 5 литра, което е един отличен резултат, но най-важното за мен при самото каране на колата е, че още около 4000 оборота, при 5000 оборота идва максималната мощност, но при 2000 оборота е въртящия момент. Все пак това е градски SUV, който при всички случаи не се нуждае от изключителна сила, за да тегли каравана или да ни извади от някакво много тежко състояние на пътя. Управлението е близко до това, което има един приятен, модерен, лек автомобил. Специално внимание заслужава пътното поведение на автомобила. Като типичен представител на марката Volkswagen, T-Cross има една известна твърдост в движението. Поема обаче по прекрасен начин неравностите по нашите български пътища и създава един допълнителен комфорт от тази сигурност, която има при движението на колата, особено в завой, която е наистина много важна и приятна за подобен тип автомобил, който все пак е малко по-висок. Колата разполага с фронт асист, специална система, която следи всичко, което се случва пред нея, за да може да реагира по възможно най-правилния начин. Също така
прави много силно впечатление и системата за информиране на водача тогава, когато има друг автомобил в мъртвата зона. Изобщо страшно много детайли, които доскоро бяха приоритет единствено и само на най-луксозните автомобили. Това, което прави впечатление, когато човек седне зад вулана на автомобила, е по-високата шофьорска позиция. Реално шофьорското кресло е разположено на 597 мм, приблизително 60 см, което дава усещането за движение в един сериозен SUV. Задните седалки пък са разположени също на над 60 см височина, което осигурява една много добра гледка и изобщо комфорт на пътниците, които се намират в задната част на колата. По принцип, вероятно, най-забележителната характеристика на Volkswagen T-Cross е изключително големия вътрешен обем. Той е свързан с възможността допълнително задният ред седалки да се придвижват с 14 см напред и назад, като по този начин се увеличава или се намалява багажния обем, в зависимост от необходимостта в конкретното пътуване от повече или по-малко пространство за багаж. От 385 багажни обем при разположение, стандартно разположение на седалките може да надхвърли 400 литра, а при свалянето на задния ред седалки багажния обем може да надхвърли 1200 литра, което е наистина едно много сериозно постижение. И когато човек седне зад вулана на този автомобил, една му прави впечатление, че външните размери съвсем не са големи. Аз споменах, че колата е с дължина малко над 4 метра, но вътре усещането е за много по-голям автомобил. Нивата на оборудване са 3, стандартното T-Cross, Life и Style. Нашият автомобил, който ние имаме за теста, в най-високото ниво на оборудване, което позволява и добавянето на Airline елементи в неговото изграждане. Трябва да отбележим това, че при използването на 7-степенната трансмисия и 3-цилиндровият изключително интересен двигател бензинов, който има в нашия автомобил, разполагаме с 2 режима на работа на колата по време на нейното движение, които, разбира се, са с различни характеристики, човек би могъл да усети тяхната работа при движението на колата. Интересна е опцията Volkswagen Connect, която дава възможност на всеки при изтеглянето на приложение, независимо от типа смартфон, който притежава, да получава информация на телефона си, която идва пряко от неговия автомобил, за количеството гориво, за изминатите километри и всичко останало. Любопитно е също така, че би могъл да направи пряка съпоставка всеки един собственик на този автомобил при определени обстоятелства, разбира се, и свързано с цялата система за следене на автомобилите, за оказване на помощ и така нататък в групата Volkswagen, но да следи своето управление, своя разход на гориво, примерно, спрямо онова, което има при други собственици на същия продукт, което се нарича My Challenge и е също част от всички възможни комуникационни канали, които да използва в този автомобил. Извън, разбира се, всички стандартни, познати опции, които човек търси в една модерна кола. Ако последните минути са ви били интересни, бихте могли да харесате това видео и да станете абонат на нашия YouTube канал. А съвсем скоро ще бъдем с други интересни автомобили на нашия пазар.